Ти си от лъгър се откажеш, май. Да. Чакай, мръхте направят много герои за тя. Налега, бе. Рейнджуят, спори. Гъба зад нас. Хилинг гъбата е зад нас, някакво движение. Брат, Право ти и рейнджуят там. След брета ще го томпна. Еко с хилинга. Бе, чисто си я попвайте. Да. Интерът надо. Аз нямам тил. Налега, бе. има няма стъпази. Завърти Не го там. са фокусвайте толкова върху малкия ад. Има 1 минута и 15 до спавна. Хората в мене. Горската гъба някакво помня, не? Има хейст. Попвайте хейс гъбата. Прави двете гъби изчезват. Някой тутва зад мен, човек. Меле гъл. Но изчисти се. Да. Зум. Май се откъде, който Лоренс пак се откъде. Държите ползвайте колко се може максимално повече хейс отпред. гъбата. Местя го. Хората в мене. Боже. Горската гъба е сахна. Стаквайте Боже. Стъпнете. Рейд целята. Като каснати. Право вземам големия. Че няма там. Интерът е. Рейд кулдаун, Той сега не нямаме... би. Няма хилърска гъба. Бариерка тук, къде сме стакнали? Нещо. Дай го в боса. Влезте всички в бариерата, никой не умира. Никрон, къде си? Гъбата. Меле гъбата, бързо. Интерът ви трябва хора. Брат. Брат. Къде ще има гъл? Отзади, тук е. Не сти го направо. Стаквайте хубаво. Венци след 7. Дали не умря? Споричката в меле рейндж. Смяна. Пак супер много хора се фърлят на там. Хем ви казахме кой ще трепи спорите. Горската гъба тъпни тя бързо. Преди рогачме много. Горската гъба, не ми Меле гъбата. изгъбата. Стойте тук стакнат. Ако мога да изкарате хейс гъбата, ще я чух. Изгъбата. Взех. До танка. Мръдни ги между двете гъби. Изгъбата, няма моя тук. Тупнете само. Мане. Добре, Брат, Кирил. Ах, ми сега дръжки като не намеря. Там, който се е взел спорите, е се трепи. Гъбата е спаун Венци хила. 10. Така го държите между двете, че ни едната мога да вземат. Лесно ни друго. Не, те са AOS пop. 20 ярда.
Дума, готов си? Да. Интерът е долу. Мелегават, Бред, плиз. внимавайте. Дума интерът същи. Някой там, който подава не иска. Не. Хилърската гъба. Дайте назад боса, вижте къде е гъбът. Киквайте дикея и рейнджовите по тази близката си хора. Другата по път ще я убием. Дума, бретва. Манеца от бос. Взех. Попайте Живо малко, хилърската гъба. Ще умрем. Найс. Има дикей, ще хилни боса долу под нас. Мръднете боса. Добре, нещо. изчистиха го, изчистиха го. Добре. Има нова, Зад нас е обаче. Отзад също има. Под гъбът. До мелегават. Найс. О, давайте тук. Седете. Хилърската гъба. Топ бързо. Стойте тук. Седете. Potion. Аз съм овърхит, бъдете го ако може. Играйте Potion тук. Да го места ли? Не, изчакай да падне гъбът. Ей, тук да някакъв Вижте уни. къде е хилърската гъба, отдясно. изчистете. Дясно е хилърската Възраст, гъба, бе. момчета. Така ще изсъхне, няма да я хване, не може да я топнем тази гъба. Издръжте хейста. Имам Добре. бариера, хванете се. Дайте, Добре, дръжте здраво хейста, стъкнете се хубаво за бариера Боса, на мръдни синьо. го, мръдни Всички го. стакнати на синьо. Стой. Ада. DPS. Имам райт туде. Ни фокусвайте Ада, плиз. Бред, Игнорирайте Ада. внимавайте. Само го киквайте Ада, всичко по боса, киквайте Ада, всичко по боса. Има Кажи една ми, друга кажи ми. форма. Скайдайте се от спорт. Меле гъбата, бързичко меле гъбата. Само кулдаун на дум. Отзад идва трева. Ръснете, або. Ресете. И му давайте лъст. Наместа ли? Кой можете? Колко може. Стигаме. Давай, айде, давай. Давай на към Хилърската гъба. Карай го към хилърската гъба, честете, само го Брат, дръжте далеч вече от имам тревата. Знаете пред боса, гледате махса от мен. Само пазете Къде е тревата гъбата? хора. Попвайте хилърската гъба и го махайте от тревата, само да не са хилни. Някакви селф кулдауни, дръжте просто. Още малко ни остава, 1% Хелстон. момчета. Браво. Браво, бе. Браво, Мръднете боса, животни, мръднете боса. Браво, бе. Браво. Ей, балачоти. О, биз бутуши.